Добре дошли! Днес ще надникнем зад кулисите на професионалната кухня, за да разглобим сложните ястия на техните най-прости, но и най-мощни съставни части. Замисляли ли сте се какво точно прави едно ястие наистина специално? Отговорът не е в някаква сложна магия, а в овладяването на няколко основни принципа. Това са градивните елементи на кулинарното изкуство и сега ще ги разгледаме заедно. Ето как ще подредим пъзела. Ще започнем от самата основа – вкуса. После ще надградим с текстура и плътност. След това идва ред на това, което свързва всичко – сосовете. И накрая ще завършим с финалния штрих – гарнитурите. Да започваме. Всяко страхотно ястие, също като всяка стабилна сграва, има нужда от здрава основа. А в света на кулинарията тази основа почти винаги е един добре приготвен бульон. Но как точно се случва това? Как от няколко кости и зеленчуци се ражда тази дълбочина на вкуса? Не е магия. Всичко е наука. Науката за извличането. В своята същност бульонът е просто течност, която е попила всичко ценно от продуктите сложени в нея. Представете си водата като разтворител, който нежно излича самата есенция на съставките, техния вкус, аромат и хранителни вещества. И ето тук става интересно. Не говорим просто за вкус. Имаме няколко ключови играча. Екстрактите вещества ни дават аромата. Глутаминовата киселина е отговорна за онзи плътен, наситен, месен вкус умами. После идва глутинът, който се получава от колагена в костите и дава на бульона тяло. Онова приятно усещане в устата. Минералните соли допълват картината. А белтъците? Те са важни, защото при нагряване се съсирват и изплуват като пяна, която трябва да оберем, за да получим кристално бистър бульон. Ето това е може би най-важният детайл. Виждате ли тези градуси? Това е зоната на нежното къкрене, а не на буйното варене. И защо е толкова важно? Ами, ако оставим бульона да ври силно, мазнините се разбиват на милиони микроскопични капчици и се смесват с водата. Това се нарича емулгиране и резултатът е мътен, мазен бульон, а ние търсим бистър, чист вкус, нали? Ето за това – леко къкрене. Тук готвачът застава пред ключов избор – светъл или тъмен бульон. Разликата е само в една стъпка, но тя променя всичко. При светлия продуктите отиват директно във водата. Резултатът е деликатен, чист вкус. При тъмния обаче първо запичаме костите и зеленчуците до хубав златист цвят. Точно това запичане отключва съвсем друг свят от аромати – по-дълбоки, по-печени, по-интензивни. Това е разликата между нежен пилешки бульон и мощен тъмен телешки бульон. И така, ето е и пътната карта за перфектния бульон. Първо, стартът. За месо и кости винаги започваме с студена вода. Това е малък трик, но е много важен. Позволява на нечистотията да се съсират бавно и да изплуват отгоре като пяна, която лесно можем да оберем. Второ, търпението. Бавно кръкрене и постоянно почистване. Трето, ароматите. Те влизат накрая. Зеленчуците за 30-40 минути, а деликатните подправки буквално за последните 15-20. И накрая, разбира се, предсеждаме внимателно. Добре, положихме основите на вкуса. Но едно ястие не е само вкус, нали? Следващия градивен елемент е текстурата. Онова усещане в устата, което прави храната наистина удовлетворяваща. Точно така. Вкусът може да привлече, но текстурата създава спомена. За да контролират тази текстура, готвачите имат три основни инструмента в арсенала си – класическата запръшка, богатата застройка и елегантното желе. Да започнем с запръшката. Това е може би най-старият метод за сгъстяване – брашно, запържено в мазнина. Но и тук има избор. Светлата се готви за кратко и има максимална сгъстяваща сила. Тъмната от друга страна се готви по-дълго, докато придобие аромат на печени ядки. Тук обаче е компромисът. Колкото по-тъмна е запръшката, толкова по-малко сгъстява. Защо? Защото топлината разгражда ниществото. Така че изборът е плътност или вкус. Следващият ни инструмент е застройката. Тук не използваме брашно, смесваме яйце с сметана или кисело мляко, за да добавим не само плътност, но и богатство и кадифена мекота. Но с застройката трябва да сме много внимателни. Има едно златно правило, едно магическо число, което не трябва да се преминава. 80 градуса по Целзий. Ако стане по-топло, яйцата просто ще се сготвят и ще се пресекат. Затова готвачите използват техника, наречена темпериране, бавно и внимателно добавят малко от горещата течност към яйцата, за да изравнят температурите, преди да върнат всичко обратно в тенджерата.
Това е наистина деликатен танц. И последният ни архитект на текстурата – аспикът или желето. Тук силата идва директно от бульона. Помните ли глутина, за който говорихме? Когато бульонът е много богат на глутин от костите, при охлаждане той се превръща от течност в елегантно, трептящо желе. Това е основата за много класически студени предястия. И така, имаме вкус, имаме и текстура. Какво липсва? Елементът, който свързва всичко в едно – сосът. Сосът е това, което превръща няколко отделни компонента в завършено хармонично ястие. Преди да се потопим в различните видове, има едно основно разделение – топли и студени. Правилото е просто, но абсолютно ключово. Топлите сосове се сервират с топли ястия, а студените са студени. Хармонията е всичко. Първото голямо семейство са сосовете на основата на бульон. Те са гръбнакът на класическата кухня. Взимаме светъл или тъмен бульон, сгъстяваме го с съответната запръшка и получаваме основни сосове като велуте или еспаньол. Оттам нататък вариациите са безкрайни. Следващото семейство са млечните сосове, а техния крал, разбира се, е бешамелът. Светла запръшка, мляко – това е. В зависимост от пропорциите, можем да го направим по-рядък за лазания или по-гъст за суфле. Универсален и вкусен. Сега преминаваме към нещо по-сложно – емулсиите. Първо, тези на маслена основа. Класическият пример е холандес. Тук смесваме жълтъчи с разтопено масло, като лимоновият сок помага всичко да се свържи. Отново, както при застройката, температурата е абсолютно критична. И последната голяма група са емулсиите на базата на растително масло. Тук, разбира се, говорим за майонезата. Принципът е същият като при холандеза, но с солио вместо масло и оцет вместо лимон. Майонезата пък е майката на други класики като сос тартар или айоли. И така, стигнахме до финалния щрих – гарнитурата. Много хора си мислят, че тя е просто за украса, но това е толкова далеч от истината. Една добра гарнитура е много повече от декорация. Тя е там, за да добави нещо. Да подобри вкуса, да внесе цвят, да добави хрупкава текстура към нещо меко или пък свежа киселинност, която да балансира нещо по-мазно. Помислете си за агнешко с мента или патица с портокал. Гарнитурата е неразделна част от цялото преживяване. И така, преминахме през целия процес. От основата – бульона, през изграждането на текстура, изкуството на сосовете, до финалния щрих с гарнитурата. Всеки елемент надгражда предишния, като тухли в една сграда, за да се получи нещо завършено и хармонично. И сега, след като всички тези градивни елементи са ясни, въпросът остава. От кой ще започне изграждането на следващия кулинарен шедьовър?